Добър вечер, дами и господа. Започва предизборното студио по телевизия Карлово Прес. Почти в края на предизборната кампания на кандидатите за народни представители в нашето студио гостува водача на листата на политическа партия Републиканци за България, издигнат за Пловдив област, Теодор Шоликов. Както мнозина от вас знае, той бе кандидат за кмет на община Карлово, председател на Общинския съвет и успешно ръководи и развива частен бизнес. Здравейте, господин Шоликов. След много дълго прекъсване отново сте наш гост. Здравейте. И на мен е много приятно, че съм на вашето студио. Обновено. За това да. И първият въпрос е логичен. Какво ви мотивира да останете в политиката? Когато човек има планове и по-дългосрочни в политиката, мисля, че е хубаво да постига някакво присъствие и в медиите, и в обществото, и в изявите си, а пък и да не го забравят хората. Водач сте на Пловдивската листа на политическа партия Републиканци за България. Това, че сте водач, веднага следва и другия, втори резонен въпрос. До момента, почти в края на предизборната кампания, какви срещи успяхте ли да се срещнете с избирателите, симпатизантите, членовете на партията? Как оценявате и тази кампания, господин Шоликов? На фона на това, че само преди няколко месеца имаше отново една кампания, която беше така доста емоционална, доста натоварена с очакване, с надежди от хората. Сега нещата като че ли са по-спокойни. Някакси нещата върват по един естествен ход, в едно естествено русло. Гледам да не пресолявам гозбата, както се казва в нашия бранш. Защото умора има не само в политическите играчи, но и в хората, които ще трябва да гласуват на 11-ти. Затова нещата трябва да бъдат според мен естествени, без да се пренатяга пружината, и мисля, че време е да работим с делата си, а не с думите. Поканихме ви да бъдете гост в нашето предизборно студио, защото сме наясно, че вие сте запознат с доста от проблемите в региона на Карлово, Сопот и Хисаре. Кажете ни малко повече за това, какви са вашите лични приоритети и как ще работите от тук нататък, ако получите доверието на избирателя на 11 юли. Моите приоритети не са по-различни от приоритетите на другите мои колеги, които са в политиката и които са се устремили към българския парламент. Всички работим за една просперираща община, работим за това да има спокойствие в бизнеса, да има младите хора да виждат перспектива в това да останат в Карлово. Тоест, те да могат да се развиват на полето на трудовия пазар. Защото за един млад човек, ако вие го оставите без надежда, без смисъл от развитие, най-лесно е да си дигне, вземе куфарите и да замине за чужбина, например, и да отиде в големия град. Идеята ми е да запазим тук и най-вече към младите хора, да останат в нашата община, тези, които завършват висшето си учебно заведение, за да могат да работят отново в нашата община. Това обаче няма как да стане без амбициозната програма, която предлага вашия политически проект Републиканци за България. Нека да кажем основните моменти, кои са в нея. Амбициозната програма и въобще всяка една програма, човек трябва да бъде сигурен, че успеха в развитието или изпълнението на една програма, това е в постоянството и в мотивацията да работи. Когато си мотивиран и когато си постоянен, нещата се случват. Основните неща, първо ние искаме да съхраним ценностите. Затова нашия слоган на партията ни задържава с правила. Аз смятам, че тук много трябва да си дадат една важна, как да кажа, важна равносметка да направят и да си дадат ясна представа за това, че ако няма правила, ако не се спазват законите, тогава националният нихилизъм ще се разраства. А в момента най-големият враг ни е националният нихилизъм. Тоест, ние нямаме доверие в нито една институция. И всичко българско родно се плюе на поразия. Не бива да е така. Има светъл лъч. Смятам, че тези поколения, нашите деца, мисля, че им разсъждават по съвсем различен начин. И много е важно с личния си пример да им покажем и да дадем надежда, че нещата могат да тръгнат в правилна посока.
Най-важно е, например, има от Например, кои закони бихте искали да промените вие от републиканци за България? Ние имаме добри закони, но в момента има крещяща нужда от институционално присъствие. Давам пример с прокуратурата. Всички тези свади, всичко това, което се излива в публичното пространство, корумпирани, некорумпирани, да, може и така да е, не го отричам, но това, но това е работа на прокуратурата. Искам дебело да го подчертая. Ако прокуратурата не внесе спокойствие в обществото, ние сме загубени като нация. И тук отговорността на въобще на Висшия съдебен съвет, на прокуратурата е огромна пред държавата. И това трябва да им ясно, че те носят такава тежест. Някой ден сигурно ще плащат и децата ще плащат за това. Вие имате една визия, която не веднъж сте споделял за запазване на културно-историческото наследство в общината. Нали така? Точно така. Имате становище и по отношение на вълнено-текстилната фабрика, дарена от братята Волги Христо Георгиеви. Питам директно към този въпрос защо. Защото той е много болезнен и съществен за жителите на Карлово и региона, особено за карловци. Да, имате предвид за така наречената щампа или текстилната фабрика, завещана от братята Волги Христо Георгиеви на гражданите на община Карлово. Това усмихвам се, защото 2015 година започнахме да говорим точно по тази тема. 2015 година, това беше тогава предизборната кампания за местни избори. Да. Тогава се роди една идея по повод и на туризма, тя да се превърне в един действащ розариум, защото община Карлово, ние претендираме, че сме родоначалници на розопроизводството и на производство на розово масло, но някакси изостанахме последните години от Казанлък. Те имат институт за маслодайната роза. А тук нямаме нищо. Даже нямаме и музей, ето се казва. Имаме един музей, в който до някъде са представени традициите и ритуалите по варенето на розовото масло, но всъщност ние не съхраняваме розата като като емоция, като начин на живот, като философия на живот. Розариума е една крачка, една съвсем малка крачка в тази посока, защото щампата в момента и текстилната фабрика стоят и си руши. В тази фабрика, даже и да се налеят милиони, да се укрепи, ако тя не се осмисли, ако не се осмисли нейното присъствие в живота на община Карлово, просто са едни наляти пари и така ще се останат там парите. Трябва да има смисъл, просто трябва да има съдържание на този проект. Хората да го припознаят. Розариума в Казанлък е доста посещаемо място. Има празници на розата. Къде могат да се порадват на това насъждение, да го усетят, да усетят неговия аромат съвсем спокойно? Кажете ми с какво не сте съгласни. Вие напуснахте всъщност редиците на ГЕРБ, за да станете обаче член на политическа партия Републиканци за България. Човека, оглавяващ господин Цветан Цветанов. Да. Но кажете ни, кое е онова, което наистина ви мотивира да станете от редиците на господин Цветанов и да напуснете редиците на ГЕРБ? С какво не сте съгласен и не може да се съгласите, господин Шоликов? Ами, с какво не съм съгласен? Да, това е интересен въпрос. Ние за първи път имаме възможност да ви зададем този въпрос, след като напуснете редиците на ГЕРБ. Важно е, според мен е важно човек да ни предава принципите си. Сега политическото номадство не ми е присъщо, не ми харесва също, не го приемам като нормален политически живот. Но по-важно е да не предаваш принципите си. Аз се присъединих към този проект първо, защото проектът беше свободен. Нямаше така наречената вътрешна видова конкуренция. Понякога тя придобива уродлива физиономия. Тази вътрешно видова конкуренция в партиите. Напуснах, защото някакси ми беше много трудно да работя с хората, които останаха в ръководството на ГЕРБ. Имахме сериозни различия. Не един път съм ги заявявал. И мисля, че в такава ситуация е хубаво човек да отстъпи. Битките не водят до нищо добро. Значи това води до още по-голямо разочарование в хората. А ние все пак трябва да даме личен пример с поведението, трябва да даме личен пример. Това е много важно в политиката, човек да бъде разумен и да дава личен пример.
Така че за миналото не искам да говоря толкова и не искам да се спирам. Да гледам и напред. Аз в заявлението си, което написах преди горе-долу 8 месеца, написах, че ще дойде време, когато ще градим устои. Така че нека ръцете да ни бъдат отворени за, и да можем да подадем ръка. Знам, че имате отношение и по... Трябва да се обединим. Живота ще става все по-труден, не само в света, ще става по-труден, така че ще ни спаси обединението и мира. Знам, че имате отношение и по закона за обществените поръчки. Не ви харесва във вида, в който е. Имате и какво да споделите, доколкото ми е известно. Както съм го винаги, значи... Ако получите доверието на избирателите и бъдете избран за депутат, ще работите ли в посока на неговата промяна? Задължително, значи закона за обществените поръчки трябва да се промени, ще ви кажа в каква посока. И защо е много важно, трябва да се промени. Да. Нещата са съвсем логични и са от бизнес културата, която всеки малко или много има, който се занимава с бизнес, с бизнес логиката. Много е важно в всички обекти, които се изграждат, които се изпълняват на територията на дадена община, да се изпълняват от местни фирми. Тук няма как да ме убеди някой, още повече, познавайки работата на местните фирми. Аз съм работил, не знам дали може би малко хора знаят, но преди 10 години имах фирма за производство на мебели, на дървена дограма и врати. И съм работил в много строителни екипи с местни фирми. Трябва да ви кажа, че качеството на нашите фирми никак не е по-лошо от всички други фирми. Даже мога да кажа, че те са няколко нива над другите. Работили сме по София, работили сме и по Варна, и по Пловдив. Смятам, че качеството ни е на много добро ниво. Така че нашите фирми, не бива да... Говорим, като казвам нашите, казвам местни фирми. Дали ще бъдат фирмите в Пловдив, дали ще работят в... Но да бъде от местни фирми. Обществените поръчки така ще бъдат и на по-добра цена. Няма логика в Карлово да работи, например, фирма от Благоевград или от Варна или от Пловдив. Както и да ги смятаме нещата, режимите на тази фирма ще бъдат два пъти или един път и половина, два пъти по-големи, отколкото една местна фирма. Тя няма да плаща за командировъчни, няма да плаща спане, няма да плаща храна. Даже да и гледаме нещата по закон. Законът така е направен, че местните фирми много трудно могат да се класират. Тук не обвинявам никой, но мисля, че това трябва да бъде политика на държавата. Тя да промени този закон. Другото, което ми се иска да кажа и което работи, да дам така идея, ако бях в момента на място на кмета, бих инициирал направата на граждански контрол. Това за първи път го видях в Костинброд още при 2015 година с тогавашния кмет. Мандат 2011-2015, Билен Димитров, се познаваме много добре. Той беше тогава шампион по изпълнение на проекти, в смисъл такъв, че за един мандат бяха усвоили общината 130 милиона. Запознахме се и той каза, мен ме спаси качественото изпълнение на обектите, ме спаси ползването на гражданския контрол. Те много им помогнат. И събрах едни местните хора, които пенсионери, даже повече са били пенсионери, които разбиват от строителство и те оказаха, през цялото време бяха на площадките. Това е вид комисия? Не, това е напълно или... доброволни начала. Тоест от хората, обикновените хора, които обаче имат съответните компетенции. Като казвам пенсионери, визирам тези хора, защото имат повече свободно време. Но трябва да има контрол. Вие си правите у вас една най-елементарна баня и някой от семейството ви постоянно е там и следи за качеството. А тук става въпрос за проект, от който е важен за цялата община, не само за града. Вижте колко хора са пряко, защото един са пряко заинтересовани това да стане, да бъде красиво направено и здраво направено. Но хората се недоволстват, така или иначе виждаме, че има и сега различни... Според мен разумният вариант е тези хора, които недоволстват, да направят наистина, да направят едно сдружение и те да контролират работата на изпълнителите по проекта. Това без контрол няма как да случи. Общината не може да изпълнява такъв контрол. Постоянно, ежечасно, ежедневно. Няма как да стане. Вие от Републиканци за България какви мерки предлагате за справяне с COVID-кризата? Отново очакваме вълна. Говори се все повече от експертите, лекари, специалисти през септември-октомври. Това е наистина много, много така... много смислен въпрос и този въпрос е в контекста на днешното време. Какво може да се направи? На първо място дисциплина.
На първо място дисциплина и смятам здрав имунитет. Аз всъщност го прикарах доста тежко. Така, може би 2 седмици, някъде 10 дена бях в болница, 1 седмица бях вкъщи и после 2 седмици в карантина. Това си беше така типичното изкарване на COVID в средно тежка форма. Ако се ускори процеса на вакциниране, смятате ли, че ще помогне да се справим по-лесно да, с новата вълна? Обаче защо хората... Айде сега да попитам и да зададем, да си дадем ние сами на себе си въпрос. Защо хората не искат да се вакцинират? Защо нямат доверие? Не идва ли това от липсата? Това като че ли само България? От липсата на доверие, но още към държавността, към държавата. Се вакцинираха. Ама ето това е големия проблем. Този нихилизъм към държавата. Нихилизма към държавата ни. Защото все си мислим, и може би с основание, все си мислим, че някой ще ни прикава, ще ни излъжи. А и когато няма закон, лъжата и кражбата на всяко едно ниво, като започнем от обикновения човече, ще стигнем до държавника. Затова призовавам тези институции, в които трябва да въведат ред държавата, да си вършат съвестно работата. Значи прокурор в щатите е почти равносилно на едва ли не на Господ. Независима, абсолютно независима правосъдна система. От обикновения съдия до най-висшия прокурор или висшия съдебен съвет. Тези хора, помнете ми думата, някой ден ще носят отговорност пред Господ. Това, което се случва в България, както и да го гледаме, във всяка една посока влияе негативно на нацията. Като гледам как вървим сме на първите места и по смъртност, и по заболявания, еми това хубаво ли да му кажем, че е? Кое му е хубавото на това? Всеки ден живеем под стрес. Ще може да си платим сметки, ще може да си платим кредитите. Тоест, необходима ли промяна в управлението на държавата според вас, господин Шолев? Основно фокусът трябва да бъде към дребния и средния бизнес. Тази политика за подпомагане на едрия бизнес през годините беше абсолютно пагубна. Абсолютно пагубна е в момента ние берем плодовете. А може ли това? Аз не мога да разбера как една банка ще подпомага 8 фирми. Българска банка за развитие. А тук аз познавам, поне на ръката си мога да сложа няколко млади семейства, които в момента им трябва една финансова инжекция, за да стартират собствен бизнес. Ето това е гръбнака. За това трябва да си говори. Дребния и средния бизнес. Дебело искам да го подчертая. Защото аз съм представител на дребен и среден бизнес. И знам през какво са минали тия години. И колко млади хора ще минат по нашия път. Поне на тяхния път да го постелем с чистки лим. Да ви попитам и няколко, ако обичате, политически въпроси, ако позволите, тъй като са важни за зрителите. Кои може да бъдат политическите партньори на републиканци за България след 11 юли? Ако питате мен, аз в местния парламент от 2011-2015 година бях със всеки работих добре. Нямаше БСП или пък ВМРО или НФСБ или със СДС, със всички работих добре. Винаги съм подкрепил разумните решения и затова може би и 4 години успях да бъда да си запазя така местото като председател на общински съвет, защото вие знаете, че това место не ти е даденост. Трябва да го завоюваш и трябва да бъдеш отговорен към всички политически сили. От всеки съм взимал акъл, независимо от политическата си окраска, и съм се отнасял с огромно уважение към колегите си. Но в национален мащаб? Със всеки бих работил. Даже сме си говорили с господин Цветанов, винаги все пак той е политик от много по-висок калибър от мен, но аз съм се опитвал да кажа, че няма значение каква е политическата сила. Ние се пазихме от ГЕРБ. Да, ма и ние двамата сме излязли от ГЕРБ. Оттам сме произлязли. Защото ГЕРБ в момента, така за едно известно време, може би все още, се е превърнал като нарицателно. Той е термин обаче с изчегъртването, не ми харесва. В смисъл такъв, че изчегъртването трябва да се изчегърта. Видяхме какво стана 89-та година със селското стопанство. Изчегъртахме го, то още не може да го оправим. Изчегъртахме си образованието, изчегъртахме си здравеопазването и още ближе лютирани. И се започваме отново. Трябва да има преемственост. Безпреемственост не става. А изобщо може ли да говорим, че политическа партия Републиканци за България има някакви допирни точки с Има такъв народ, тъй като според социологите отново им дават изключително добри
резултати в челните класификации кажем, на парламентарния вод. Може да са и първа или втора политическа сила. Да кажа, че един от хора, така от тяхните лидери, е симпатичен. Мога да кажа, че бих водил нормален диалог в парламента, да кажем с една Мика Зайкова, която беше председател на Народното събрание за няколко дена. Така, с новия усмихвам се, защото тя провокира много усмивки в лицата на хиляди и милиони хора. Да, защото, включително и в нашите. Ние сме петим, включително и аз съм петим за човешко отношение. За един нормален диалог. Затова ми хареса толкова Мика Зайкова и аз даже така под някои коментари написах своето, как да кажа, своето уважение към нея за начина, по който водеше заседанията, за това, че си говори простичко, разбираемо човешки. Това е смисъла. А да ви попитам, одобрявате ли сега работата на служебното правителство? Вие, господин Шоликов, например. Да ви кажа, тези младите министри са ми симпатични. Не мога да кажа. Просто виждам в тях някакъв хъс, някаква енергия така чиста, която на мен ми харесва. Вижте, в политиката трябва да можем да водим диалог. Трябва да можем да намираме общия знаменател. Иначе не става, разберете. Може ли в парламента пет партии да няма на пет коалиция? Айде да кажем, видяхме, да, в 45-то народно събрание. В цял свят се правят коалиции и се приема инакво на твоето мнение. Приема се, просто трябва да приема хората такива, каквито са тяхната кабинет. А според вас, защо не се сформира парламент? Защото ще ви кажа, защото егоцентризма, политическия егоцентризъм все още в България е много силен. За съжаление го казвам. Как се обяснявате това, че и сега, и на предните избори виждаме, че има много кандидати за народни представители от региона в почти всички водещи партии и коалиции? Мога да ви кажа, да. Това, което ще кажа, това са камъни в моята градина. Може би човек трябва да гледа, има една много хубава пиеса. Голималов ще разбере. Защо? Напълно присъщо в така вашето, господин Шоликов, чувство за хумор проявявате и наистина финални думи, но преди това не трябва да се му забравя. Един наистина последен въпрос. Докъде стигат вашите политически амбиции? Знаете ли докъде? За мен политиката е добре свършена работа. Когато оставя нещо след себе си и това ползва много хора или много мои съграждани, аз ще бъда най-щастливия човек. И когато има мир в държавата ни, в момента държавата ни има нужда от спокойствие и мир. Разбирателство. Съединението прави силата. Това е факт. Защо да ви подкрепят избирателите на 11 юли? Дали ще ми подкрепят или не, не мога да кажа. Няма да призова никой да гласува за мен. Не, че не бих искал, не, че не бих се радвал, ако получи тяхното доверие. Но оставям на моите дела. Ако преценят, ако съм доказал с нещо в предишните години, че мога да бъда полезен. Глас народен, глас Божий. Благодаря ви много за това участие. Пожелаваме ви успех. Наистина да гостувате и да продължите да гостувате в предизборни студия, да споделяте публично вашите мисли и виждания за управлението на държавата. Пожелавам успех на цяла България. Благодаря ви, господин Шоликов. Гост в предизборното студио тази вечер, уважаеми дами и господа, бе водача на листата на политическа партия Републиканци за България. Теодор Шоликов издигна за 17-ти многомандатен избирателен район Пловдив област. Предизборното студио на телевизията ще завърши с кандидата за народен представител, издигнат от коалиция ГЕРБ-СДС, Данка Люртова. Гледайте утре вечер, а най-важните новини и събития не пропускайте да следите в нашия сайт karlovopress.com. Благодаря ви, че бяхте пред малки екрани тази вечер. До нови срещи! Купуването и продаването на гласове е престъпление.